Който отива към единицата, ма бутни. Стандартно? Да, стандартно всичко на единицата. Аз ще ходя да светна ляво. Да, ще раздам фордове. Аз багясал. Стояне, играеш с танк, с който ти е непонятен без слабак. Крейзи, не можеш ма стигна. Мана. Това имам 3000 среден ден с него. Имаш, имаш. Имам нещо. А колко поет имаш? Джони, чакай. Ще имам мисия. Джони ще свие тук вляво. Май, Това ще се случва. Гледай само. те са уникални. Правите, бе! Уникални. Мама, какво стана, бе, хора? Вики, аз няма да влизам в ниското, че после няма излизане оттам. Не, там не се влиза. Тук ще остана в храста някъде. То Джони явно е с женски екипаж. Смири се, Не човек. мога кара. Оставете ме намира, бе, играйте си играта. Виновен съм, признавам сега, що искате повече? Линч. Аре, Хила. На хил има танковете. лаунчва и артилерията, Окса. Хард, аз Хард. Окса, то се дали коя? Със сигурност. Два сплаша, мене. Искате ли тук прицелили сте? Аз ще... Не, сега зареждаме. стреляха, бе, човек. Зареждат, сега стрелях. Да, бе, да, знам, нашите танкове става въпрос. На хил има танка, ма... Сол, колко ви трябва? 20 секунди. И май не е единствения там. Те виж, че медиум танк има светнал в центъра, бе. Да, хора, минайте по първа. Еги. Добре, светвам тук. Тежките мога да светваш спокойно. Тежките и ви по първа, защото иначе вас снайпят странично батовете и медиумите им тук дясно. Ето ги, оле-ле-ле. Бързо тежките, идвайте да ги избиваме тия с медиумите и медиумите. Но ма, нали знаеш, че сме бавни? Да, бе, то е ясно. Ще остана да светя капа. 140 човек. Мен ме съмнява, че от центъра сега ще не разстрелят. Сигурност. Едва ли. Влизаме ли на хевитата? Вие представяте дали ще им влизате? 140 отпред. О, отпред. Минете до Отпред, края, те хора, са минете видели. до края. Още ти отпред, ти отпред. Леле. Хевитата скачат. Спокойно е, те скачат на кросфайр, бе. Спокойно е, хора. Те там са много по-малко танкове. Влизат и хевитата. 3-0 е, GG, RIP, was close, BAO, Мале, GG, bye. И аз седи ти тука. RIP in peace. Убийте, ще се и двойката. Ще е двойката, че ще ме вземе. Аз всяка игра верига и Амор, ако е, стига, бе. Смени танко. Верно ще го сменя. Пак съм на морак, бе, батко. Нищо. Влизам вътре, не мога да се разправям. Центъра да бият медиумите. Вики, имаш ли шотове, Вики? Медиумите бият от центъра. Да се радват, аре, взели един танк. Как баунс бе, цигани грозе! тракна. Убивай го, не го траквай, бе. Деви, тракове. Добре, имам още един. Абе, Зареждам Скеви, жал ли добра. си да се гони 907, Окса, не го стреляй, Окса. Опа. Той не ще да Не бе. бе, не бе. Махай. Добра тактика, заеби. То нашия къде има късмета да му цели ми преба ямора кабац. Честитка. Хора, вие имате ли си Тя на не идея, разбраха какво две се артилерии случи, и вие като вървите, като гърмите, какъв демидж се прави, такова нещо не съм виждал никога. Да. Ама това е Точно тимплей, бе. като михурчета плак. Тия го измислиха иначе, уникални тактици. Много се беха разпраснали идиотите. Медиумите им бягат в място, а тежките от друга страна в място. Медиумите им не покриваха хевитата им, бе. И обратно, човек. и обратно. Хора, не знам, вие ръшвате, обаче вашите артилерии са топ по демидж. Всяка